Какво става, путки? Вече знаете ли как ще ви викам, хора? Вече ще ви викам путки. Защото всеки събирам по епаси подкарските гледания. Така, ние ще играем. Тупа ние всичко сме играли. Добре, хора, ние по всяка игра сме играли вече. Какво да играем тогава? Хора, ще да инсталираме тази игра. И ще реагираме на Добре. Аз тук съм създал един плейлист. Значи нека да го видим. Tramalima, pollo di metanfetamina. Tá ligado chapadão. Хора, само ви кажа, този едит съм го правил аз. Ето, едит съм го правил аз. Ето е. Пишете в коментарите дали ви харесва. Много яка е, не ми много време. Скепът. Хора, видеото ще бъде до тук, защото мога да снимам до 3 минути, така че чао.